Здравейте, Виктор Тодоров, Q2 за Варна Траудън 24.2. Страхотно. Откъде е кутията? 1,50. И от кутията до лоста. Дъмбелите 1,22,5. Другия също толкова. Хвани рулетката да премерим кутията. Да. Дай. Готов ли си? Почваш от жълтата линия. Пускам 10 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Давай. Давай. Това е. Айде, набираме. Давай, давай. 30 набираме. Топ си. Давай. Топ си. Давай, топ си, 30 набираме. Не, бе, Точно на това място, това е. Айде. Давай. Дърпай хубаво. 3, 4, Брадата на пол. 5, 6, 7, 8, 9, Давай, давай. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Браво. 20. Давай, давай. 30. Браво. Браво. Колко ме време? 2.06. 2-0-2. Браво. 6. Давай, давай. 2.06. Я ли си, че? Беше под 2 минути. Добре си, бе. Давай, Давай давай. си. Айде, давай сега. Ти си. Айде. Две. Давай, давай. 10. Добре. Давай, давай. Още 3 минути. Давай. Имаш още 3 минути. Имаш супер много време. Има страшно много време. Просто бачкай. Смисъл е така някакви Давай, хващай ги. Айде, бе, човек, стигаме. Давай. хващай, Аре, 3.15. Давай. Супер силче, давай. Давай, потеснем. 1. Така. 2.
Давай, давай. Точно това ти игра, видя ли си? Нямаме забележки тук. Леко. Върни се към дъмбелите, дай. Аре, дишай, Давай. 14. малко и давай това последно. Давай, Пак Това последно. достатъчно време да правиш 14. Давай. давай. Айде, Давай. Като слизаш, първо стърпват двата крака, тогава пускаш дъмбелите. Иначе не се бои. Айде, че. Пет повторения, айде. Давай, ти си. 2 минути остават. Имаш много време. Много време е това, да. Давай, спокойно. Това не ги на куп. Айде. Давай. А така, давай. 15. Давай. 18. Давай, давай. Браво. Едно под въпрос. Айде. 20. Имаш още за 10 стъпки. Давай минута и Имаш половина. минута и Давай. половина. Давай. Къде е 10? Имаш много време. Имаш много време, давай. Айде, че 5 повторения направи, бе. Давай. Айде. Айде, давай. По-малко ги прави, ако трябва. Така. А така, давай. Така. Браво. 22. Айде, дръж Давай. се така, браво. Супер си, 23. учи. Супер си. Ще малко. Повече добре си. Още. Айде. Браво. 25. Айде. Дишай. 26. Дай още. Ще малко. 27. 28. Давай, давай. Ти си. 29. Айде. Още едно направи. Давай. Едно. 30. Браво. Чини малко чини. Резултатът ти е много добър. Още време. 30 секунди остават. Правиш много добър резултат в момента. Айде, давай, 5. Ай, ти си. Давай до края. 31. Айде. Давай. 32. 33. 34. 35 до край. До край. Давай. 36. Още едно можеш, още едно. Бързо. Няма, той не може да събере да мили. Добре, почи. 36. Браво. 6 репа е добре, бе. Браво. Малко си кажа, бе. Дишай. Изправи се и се разбудиш пред Ще ти мине. Ще ти мине, да. Виж. Ръцете отпред, да. Удрай си пред мишниците, така да може да кръвоснабдяваш. Какво записахме всичките псовни? Някаква компилация да я Ей, верно, трябва да събера всичките видеа и да направя Има. Има така. Едно цяло сол на банката. Точно не ще да кажа кой ще е като става. Там на банката е. Той него даже може без само мусите. То е ясно кой е. Още една минута почиваш и колко? 7 минути. Имаш още 5 минути. Имаш Много време. достатъчно време. Изправи се да видиш така скъм. Така. Пляскай пред мишниците малко. Ей така. Пренести дъмбъла да не пречи. Браво, бе. Пренести дъмбъла да не ти пречи по плашка. Вярно си направя. Знаеш, след 15 секунди е хубаво да направиш един опит вече, да почваш. Ти разго човек, аз не И сега вика, иска крутира обаче. Абе, го. Ай, ти си. Давай. Можеш. Топ си. Браво. Още не си ги товарим, човек, колко искаш? А така. Малко ми дължи се. Викторе, не знам как ще живееш този живот, ако правиш сега всеки път.
Ако си излагаш така всеки път как ще живееш, не знам. Давай. Айде, Давай. Да! Пускай! Стоп! Теб да ми. Давай. Още 3 минути, много време. Давай, можеш. Ацка! Айде! Давай. Няма смисъл на клек, човек. Почни малко. На палки да го полезно. Свършават с краката, не бързай. Давай. Давай! Можеш! Давай. Айде! Си Едно! 2 минути остават. Имаш минута и половина. Давай. Аре, че така. Давай, можеш. Бери гърба и ръцете. Дърпай високо. Давай. Стань, имаш много време. Колко минути имаш? Имаш 50 секунди. Давай, можеш. Имаш Давай. време, спокойно. Ама право сега, трябва да учим се. Има време. 20 секунди, само Добре. Имаш достатъчно време, човек. Имаш минута. Няма минута. 3 секунди. Кой прав, дай да стоиш. 20 секунди. Айде. Давай. Можеш. Давай. Нищо. Добре. Имаш много добър резултат. Виталий, лапата. Я снимай. Колко кила бяха накрая? 71. Някак така да държи. Сега тия не ги е направил. Колко направил Девев? Успешния? 66. Това беше и бялото. Без петицата, това е бялото, това беше. Може да го натоварите да се види същото като на видеото. Да си го сравнам. Снимане тук половинка. 2,5. Да, макар да ги дръпне. Само е разтакове. Само е дръпне да може. Още една. Една петица. Не, няма нужда. Ето, нали се вижда. 10. Другата страна 10. Това е от неуспешното. Това е от неуспешния. Това беше. Значи е правилно. Вижда ли се? Петица, втора петица и една десятка.